много по-късно, не, не по-много заслужил. Само мога да кажа, че като малък аз съм бил артист, а той има бъдинак и от най-добрите баскетболи. Така че много баскетбол присъства на играйте. Това е моят живот. Благодаря. И да оставим време на другите че. Да, благодаря. Само с теми преди подарци. Интелектуално и подкрепително. Мерси много. А сега искам да повикам тук сцената. Единственият професор между нас. Законодател на МОЛ-та и основател на академията, основател на академията за мода, професор Достойков, аплодисменти. Ще те поправя. Научавам думата за мода. Особено от модата. Модата е сфера на свободата, на индивидуалността, но много мило представене. Благодаря. Аз трябва да обявя следващия етап на годината. Ще подскажа кой е той. С какво да започна? Той е харизматичен, много талантлив. Харизматичен, талантлив, много въздействащ. За мен е от хората, които доказват максимата, че човек става по-богат, когато дава. Колкото повече дава, толкова по-богат става. С много голяма така отговорност бих казал, че той притежава освен всичко друго и три много важни добродетели. Първата, това е чистотата. Говоря душевна, емоционална, човешка чистота. Бащинска чистота. Второ, той е много добър в смисъла на активното добро и всички каузи, в които той се е включил, инициирал, участвал. Аз съм имал удоволствието и привилегията да работя заедно с него в кауза за деца, за профилактика на детското зрение. Е бил изключително последователен и много успешен. И сега ще използвам още една дума, която напоследък, тук има много колеги журналисти, напоследък сякаш е бяга от нашия речник, а тя е много точна и хубава дума. И това покрива. Това е думата алтруиз. Това е думата алтруиз. И така, татко на годината, Ивайло Захариев. Насам? Благодаря. След тези силни думи не знам след какво мога да кажа. Много си мислих за това, което Тити говореше, за примера, който дават бащите. И аз мога да кажа, че съм, че може би тази награда е за моя баща. Защото по някакъв начин аз съм това, което съм заради него. Също така, нещо, което си мислих е за всички деца, които съм срещал, понеже аз имам едно представление, с което говоря на тинейджери против дрогата и така нататък. Малко не усеща, че е против дрогата, за щастие. Тоест въздействаме им индиректно, но там забелязвам, че имаме именно липса на бащи. И се радвам именно за това събитие, понеже промотира бащинството, промотира мъжете да си застанем на мястото и именно такива хора и като уважавания професор и въобще всички наградени и тук, които сме събрали, да издигаме на по-високо място бащите, да им покажем уважението, което те заслужават, понеже децата, които срещам, не са изоставени физически, но емоционално са изоставени от бащите си. И това е много жалко, понеже няма добрия, светлия пример, който може би повечето от нас имаме. Сега
живота ни е доста по-динамичен, но повече се дърпаме в различни посоки, запретени в различни на работа, а пък децата си растат и ни чакат. И наистина се надявам и се радвам за такива каузи, които наистина да върнат фокуса към истинските мъже, които са истински бащи. Благодаря ви. Браво на Ивайло, поздравление на още време. Следващия Венко ще бъде представен от мен от Мари Гигова, пътуващ писател, журналист, алтруист, какво ли още не е? И редовен връчвач на наградата. Да, и основен връчвач на наградата. И татко, каквото тя ще представи. Как се казва? Сега това е така ще го държа, да, за да не се разбере, кое да ти говори, не говори енигматично. Този татко постоянно има изключителен глас и визия и може да пее. И сигурно има и скрити таланти, за които не знаем, но най-важният му талант е неговата доброта, която всъщност го доведе при нас. Защото такива татковци трябва да се почитат и маги. Да, и този татко наистина съм довиждала да помага със сърце на младия писател Иво, на който всички сме се включвали. Но преди да връча наградата и най-после да я покажа, ще кажа на всички бащи, че да, съзнавам, че най-сладката титла е моя татко. Обаче има една малко по-висока титла и тя е татко на годината. Защото това означава, че си отделил от своето сърце, от своето време, от своята доброта, от своето можене, за да помогнеш и на други деца, освен на твоето собствено. И както каза класика Тити Папазов, това не е титла, това е едно начало. Така че, Момчил Степанов, това е едно начало. Сигурно ли, че не може да напрега хоча да се мълче? Поне солист имаме. Значи съм част от твоя не хор. Аз съм изключително трогнат и благодарен за тази награда. В сравнение с Тити Папазов мога да кажа, че съм чирак татко на годината. Защото смятам, че всичко, което съм направил до този момент, то е просто в реда на нещата. Това е, което всеки един, не просто мъж, всеки един човек е длъжен спрямо собствените си възможности да бъде полезен там, където му е възможност, това, което му е възможно. Не е нужно да имаш някакъв изключителен талант, не е нужно да имаш някакви специални умения, не е нужно да си богат човек финансово, материално. Достатъчно е да имаш желанието. Особено в днешно време, това да дадеш надежда е на два клика разстояние. Да протегнеш ръка е един палец нагоре понякога. И за много хора това дава вяра, дава вдъхновение, дава усещане за подкрепа и чувство, че не си сам. Че имаш някого за гърба си, който е готов да те хване, ако се спънеш, ако залитнеш. Особено както аз самия станах баща, много силно усещам емоциите на хората срещу мен, като родители, като деца. Вече знам какво е да имаш едно малко вързовче в ръцете си, да си му дал цялата си любов и всичко, на което си способен. И ако нещо се случи на това прекрасно същество и ти не можеш сам да помогнеш, тогава имаш нужда от помощ. И вярвам, че най-ценното е да, особено на непознат човек, просто да бъдеш до него и да му кажеш, не си сам. Можеш да разчиташ на мен, когато имаш нужда. И за мен това е награда, която е по-скоро в аванс. За нещо, което
смятам, че цял живот всеки от нас трябва да доказва, че заслужава. И се надявам в близките години да ви е все по-трудно да избирате хората, които да заслужават тази награда Татко на годината. И... Защото това ще означава, че все повече хора помагат. Още веднъж ви благодаря. Благодаря на съпругата си, която е с мен, която ми помага да бъда по-добър човек и, ме учи как да бъда по-подкрепящ. И на майка ми, която в момента гледа моето дете, за да може да бъде съпругата ми да е с мен, на баща ми, който е мой